Не ме е страх от смъртта. Когато я срещна, ще мина през нея като през врата. Врата към един друг свят на безсмъртие, който принадлежи само на този, който е открил свободата. Този, който е отдал сърцето си на други. Пътищата се разделят и се сливат пак. Ако не тук по тая земя с мъка напоена, то след 100 живота, ако Бога е рекал. Даваш ли, даваш, балканджи, ово хубава Яна на турска вера? Море, войводо! Глава си давам. Яна не давам. На турска вера! Мене скоро ще ме няма знам. Ало море се на планината. Яна да спаси. А тя насреща, мълчи, не знае.